Hi, I'm Duncan James, and I'm a singer formerly from the boy band Blue. Как попаднах в това предаване? Аз живея в Австралия вече от 9 години и миналата година беше първата серия от Dancing on Ice с Corby Within в Сидни. И просто ми се обадиха по телефона и ме попитаха дали имам желание да направя кастинг. И така се получи, че те Corby Within ме харесаха. Българите, живеещи в Лондон, в Великобритания, няма да се скъпим, вземем телефоните. Колко? 1 паунд или колко струва? 50. Да, 50 пенса. Нека да гласуваме за Дънкън и за Мария тази събота и всяка събота до края на предаването. Please welcome onto the ice Duncan James and Maria Philippa.